Има едно откровение и тук ще го четем друг път от един брат от Германия, но това трябва да го кажа. Той вижда една стена бетонна, на която са написани имената на много познати негови християни. Пастири, учители, дякони и така нататък. И всички те са в ада. И той има възможност с една слушалка да натисне там два бутона и да ги пита как са. И те пищат там. Причината. Присмивали се са, подигравали са се на света Богородица. Запомнете какво ви казвам. И аз вярвам, че това откровение, понеже те ни слушат и миналия път говорихме по този въпрос, дали аз го повтарям за тия, които не са чули, аз от устата на Господ Исус Христос чух на сън. Никому няма да позволя да безчести името на майка ми. Достатъчно. Достатъчно. А тия хора са говорили за бръщолеви, никого не знаят и за съжаление ще си загубят спасението, независимо от това дали са вършили чудеса, дали са проповядвали, нека ме чуят. Добре да ме чуят, че Юда Симеонов Искариотски е бил апостол и е проповядвал Евангелието. И заедно с още един апостол са изцерявали болни. И възможно е да са възкресили и мъртъв човек, но не е описан. Дали? Очиствали са прокажен, изгонвали са бесове. И той, Юда, е участвал в тия дейности. И знаете къде е. Добре, да се изправим. Господи, слава да бъде името ти, благодарим ти за тия откровения, които даваш на този брат, за да ни стреснеш, да си събудиме, да се опомниме, и да внимаваме на Твоето Слово, в което е писано цар Давид, в псалмите казва, от Святия Дух ще погледна на оня, който почита и уважава моите светии. И затова те молиме, Господи, да ни събудиш, да се опомним, да се свестим, и да не се притесняваме да почитаме светиите. Как може някой да се срамуват да почитат светия, да почитат майката на нашия Господ, света Богородица, и да не смеят да я наречат света. Ние те молиме, Господи, тия хора да им помогнеш, да им дадеш шанс да се опомнят, да се светят, да спрат, да говорят неща, които не разбират, за да не се събудят наистина там, където този брат е видял, че се намират. Ние те молим да благословиш това наше събрание, да ни държиш близко до себе си, да ни помагаш да проповядваме чистото и пълното Христово Евангелие, без никакви изми, без никакви примеси, без никакви еретични философски учения. Слава да бъде на името ти. Благодариме ти, Господи, благослови ни сега, помилвай ни и очисти ни. Пораси ни с исопи, ще бъдеме чисти. Очисти ни от тая опасна ерес да не се почита света Богородица и светиите. Моля те да ни очистиш от тая ерес. И то е бацил да няма в нашето събрание. Ако има такъв, който счита, че трябва да се присмива на светиите и на света Богородица, измети го от това събрание. Слава да бъде името. Благодариме ти, кланяме ти се, величаваме ти, Свята Тройца, един Бог в три лица, Отец си и Светия Дух, поклон на името ти. Амин. Сега да повториме. Исус Христос е Господ. Исус Христос. Кръвта на Господ Исус Христос. Кръвта на Господ Исус Христос.
ме очиства от всеки грях. Ме очиства от всеки грях. И в неговите рани. И в неговите рани. Намирам изцеление. Намирам изцеление. Амин. Амин. 361. Господи, ти помогни. Кога ме заплашват тъги, бури, глад и врагът ми шепне, върни се назад, макар мрачен пътя опитал съм аз, че облаци чезнат чрез вяра тогас. О, Господи, ти помогни. В кръвни извор все съмнения бързо да изчезнат. Дай, Господи, живи струи всякога на вяра в мен да влезнат. Сигурен съм, че Димчо я знае. За найма на Сточна гара. И за О, Господи, ти помогни, кръвни извор си съмнения бързо да изчезна. Живи струи, всякога на вяра в мен да влезна. Как лесно да вярваш и следваш Христа, кога мирно плуваш по тиха вода, но що О, Господи, ти помогни, кръвни извор си съмнения бързо да изчезнат. Дай, Господи, живи струи, всякога на вяра в мен да плеснат. Yeah.
14 глава от Деяния на светите апостоли. В Икония те влязоха заедно в юдейската синагога и говориха тъй, че голямо множество юдеи и елени повярваха. А невярващите юдеи възбудиха и озлобиха сърцата на езичниците против братите. Но те пак останаха тук доста време, говорейки дразновено за Господа, който свидетелстваше за Словото на своята благодат, като даваше чрез техните ръце да стават личби и чудеса. И народът в града се раздели. Едни бяха с юдеите, а други с апостолите. Когато езичниците и юдеите със своите началници възбудени, се готвеха да ги охулят и с камъни убият, те, като узнаха, прибягнаха в ликаонските градове Листра и Дербия и в техните околности, и там благовестяха. В Листра имаше един човек, немощен в нозете си, който, видейки хром от майчина утроба, седеше. Той никога не беше ходил. Той слушаше, когато Павел говореше, а Павел, като се взря, вгледа в него и забележи, че има вяра, за да получи изцеление, каза му с висок глас. Тебе казвам в името на Господа Исуса Христа, изправи се на нозете си. И той веднага взе да скача и ходи. А тълпите народ, като видяха какво стори Павел, издигнаха глас и казваха по-ликаонски: боговете в образ човешки са слезли при нас. И наричаха Варнава Зев, а Павел Ермес, понеже той първенствуваше в говоренето. А жрецът на Зев, чието идол се намираше пред техния град, като доведе при вратата юнци и донесе венци, искаше да извърши жертвоприношение заедно с народа. Но апостолите Варнава и Павел, като чуха за това, раздраха си дрехите и се хвърлиха между народа, викум казвайки: мъже, защо това правите? И ние сме подобо страстни вам, човеци, и ви благовестим да се обърнете от тия лъжливи богове към Бога живи, който е сътворил небето и земята, морето и всичко, що е в тях, който в миналите поколения остави всички народи да вървят по своите пътища, макар че не преставаше да свидетелства за себе си с благодеяние, като ни пращаше от небето дъждове и плодоносни времена и изпълняше сърцата ни с храна и веселост. И като говореше това, едва убедиха народа да им не принася жертви, а всякой да иде у дома си, докато те оставаха там и получаваха. Дойдоха от Антиохия и Икония някой юдей, и когато апостолите разискваха дразновенно, те убедиха народа да ги напусне, думайки: не говорите нищо истинно, а за всичко лъжите, като надумвате народа. Набиха Павла с камъни и го извлякоха вън от града, мислейки го за мъртъв. А когато учениците се събраха около него, той стана и отиде в града,
а на другия ден се оттегли с Варнава в Дервия. След като проповядваха Евангелието в този град и придобиха доста ученици, те се върнаха в Листра, Икония и Антиохия, като утвърждаваха душите на учениците, като ги увещаваха да постоянстват във вярата и получаваха, че през много скърби трябва да влезем в Царството Божие. А като им ръкоположиха презвитери за всяка църква, помолиха се с пост и ги повериха на Господа, в когото бяха повярвали. И като минаха през Писидия, дойдоха в Памфилия. А след като говориха Словото Господне в Пергия, слязоха в Аталия. А оттам отплуваха за Антиохия, отдето бяха предадени на Божията благодат за делото, което и свършиха. Като пристигнаха и събраха църквата, разказаха всичко, каквото Бог бе сторил с тях и как Той отвори вратата на вярата за езичниците. И там стояха немалко време с учениците. То тук. Така, в миналата глава прочетахме, че апостолите се събраха, там имаше пророци, които казаха Святия Дух чрез един от пророците. Отделете ми Павла и Варнава за делото, което съм ги призовал. И така беха изпратени да отидат и да благовестват Божието Слово. И минаха през тия изпитания. Какво можем тук да си направим извод от това, което е станало? През много скърби ще влезете в Небесното Царство. Почнете ли да проповядвате Божието Слово, ще имате проблеми. Веднага дявола ще организира контранастъпление срещу вас. Много хора си мислят, че благовестието е тръгваш и навсекъде ти ръкопляскат. Но не е така. Виждаме какво става тук с апостолите. Набиха го апостол Павел и извлекоха го вън от града. И какво говореха? Апостолите лъжат. Апостолите лъжат. Така че и вие, ако се наложи некъде да благовествате, не се очудвайте, че ще се намерят хора, които ще се опълчат срещу вас, ще ви обвиняват, че лъжите и така нататък. Но вие се дръжте винаги за чистото и пълно Христово Евангелие, без да се съобразявате от това какво мислят другите хора. И вие виждате точно кои нападнаха апостолите. Дойдоха юдеи, хора, които вярват в Бога, не езичници, не безбожници, юдеи. И не говорите нищо верно, лъжите народа и така нататък. Така че и за нас може да се случи същото. Ние да проповядваме Словото, но да има и съпротива. Аз съм свидетел каква голяма съпротива имаше срещу нас, когато ние с Димитър Количев започнахме да се молим за изцеление на болни. Миналия път ви казах, че пастир Димитър Тодоров ми извика, аз отидах от тях и ми каза: научих, че сте пробили фронта на дявола. Сега той ще организира маса противници срещу вас, за да задуши това дело. Защото аз знам за него, че е имало църква на Мария Луиза, където са ставали чудеса и знамения. Там са ми разказвали, че са идвали на времето, жените са идвали с капели. Ако сте гледали по снимките, са носили големи капели –
И като влизат, вика, в църквата, такова помазание имаше, че те падаха на земята и капели си търкаляха из църквата. Това беха офицерски жени, модерни жени, но тяло е успял да задуши тая църква там и него да го подхлъзне, да го изолира и така нататък. И така, че виждате какво става и с апостолите. Там, където има действие на Святия Дух, Сатана също се проявява. Той е човек от майчина отрова в Листра, не е ходил, но обърнете внимание, че апостола забеляза, че в неговия поглед има вяра. Той го гледаше с вяра. И в погледа човек се издава. И аз имах един сън на времето, че съм на небето, че ми обясняват на някакви схеми, че е последно време, че слънцето акарнира на залез, остава малко на тая планета и ме спуснаха. Спуснаха ме с парашут и аз каснах пред Народния театър. Обаче бех облечен в някаква материя, плътна като космонавт. И хората се струпаха около мене и почнаха така да ме пипат по дрехите и ме питат, откъде идваш? От страната на Христос. И те, ха-ха-ха-ха, почнаха да се смеят. И тогава чух глас. Говори на този народ, но се вглеждай в очите на хората, на които говориш. И в чието очи видиш вяра, говори. А в чието очи видиш ирония, подигравка, мълквай. Чувате ли? Добре запомнете това. Ирония по адрес на Дева Мария. Ирония по адрес на светиите. Млъквай, остави ги. Стой на страна от тях. А тук апостола се вгледа и видя в очите му вяра. И аз си спомням, като бехме, аз не помня, брат Панчо, сигурно помни, коя година бех в Франция. На Бенихим ли? А? Коя година бех в Франция, аз на гости при тебе? И осма ли, коя беше? Както иде? Преди доста години беше. И там отидахме при една жена, болна от рак на белия дроб. Това беше... Аз съм ви разказвал този случай, но на предното събрание дойде едно младо момиче, което изплака, беше с дълга така, пола рокля, дигна си малко нагоре да й видим краката и беха черни, почернели. Болна, как се казва тая болест, лекарите беха и определили на следващия ден да оперират, да режат краката. И тя плачеше там в църквата, ние с брат Пламен си помолихме една молитва, Господи, спаси краката на това младо момиче. И в понеделник тя дойде в квартирата и започва да скача. Тя беше алжирка от Алжир. Не беше негърка, но краката й беха почернели от бюргер. Лекарите са отложили операцията, артериите пулсират, кръвта е тръгнала, отпушили са вените и са отложили операцията. Но тя отишла в църквата и го е свидетелствала, двама българи се молиха за мене и пастирът казал, спирай, не ми говори за българи, знам какво представляват българите. И тя е млъкнала, но какво става? Той заминава за Италия, а неговата тъща
е болна от рак на белия дроб. И тогава ни заведаха, Данчето ни заведе при в този дом с брат Пламен. Тя седеше на един стол, до нея една бутилка кислород с два маркуча в носа, диша от кислород. Мъжа и коленичил до нея и плаче. Тя е докторка по професия. И като влезнахме и я поздравихме, тя се усмихна и казва: „Абе, гледайте го, гледайте го“, вика. „Абе, аз умирам, той плаче“, вика. „Ама нали цел живот, бе, мъжо, нали цел живот се молиме да отидеме при Исус. И сега аз, когато ще отида при Исус, ти вместо да се радваш, почваш да ми ревеш“. Обаче в тая жена, в нейния поглед, видях вяра. Но Бог може да ме цери. Той е Бог, бе. В тази жена погледнах и видях вяра. Това, което апостол каза, вида вяра. И аз видях в тази жена в очите и че тя вярва, че Господ може да изцери. Няма бол, вече бял дроб. И ние казахме, че така се молиме, имаме един мирен договор. Сестра Данчето и превежда, тя съгласява, съгласи се с мирния договор. Отрече се от наследствена обремененост и изповяда един грех на родителите. Аз си казах да се изповяда от греховете на родителите. И тя каза: „Аз изпомням един грех на родителите. Сега, когато съм болна, този грех ми се припомня. Моите родители с едни примки хващаха гугутки и гълъби. Хващаха ги с примки, късаха им главите и ми готвеха и ядехме. Това беше по време на войната, имаше глад и така нататък. Сега, когато аз не мога да дишам, си спомням за тия гугутки и гълъбчета как не можеха да дишат. И Господ ми припомни това, което моите родители се правили с тия гълъбче. И да се помолиме Господ да прости на родителите ми“. И се разплака жената, молихме се, минахме по мирния договор, помолихме се, положихме ръце с Пламен върху нея. И на следващото богослужение, дали пастира беха че в Италия и аз трябваше да проповядвам. Представиха ме там пред църквата и аз като се качих на авона и гледам подляво там на редицата: „Доктор Андре, какво правиш тук, бе?“ „Болестта, развитието на болестта е спряно, започва моето изцеление“. Ма с такава вяра го казвам. „Развитието на болестта е спряно. Започва моето изцерение“. След 10 години се обадих на сестра Валя. „Абе, доктор Андре, жива ли е?“ „Жива и здрава е, редовно ходи на църква“. Тогава нейния зет се връща от Италия, разбира цялата история. Имаше един Косио, се казваше, не знам, Панчо, да изпомня. Косио, нали? Да. От Силистра ли беше? Да. Как ги помня, тим човека? „Абе, как ги помниш тие? Па Косио от Силистра“. Да, да. И той дойде и каза: „Пастира се извини на църквата“. „И извинявам се за думите, които казах против българите. Има лоши българи, но има и добри българи. Съжалявам за тия думи, които казах. Трябва да си кажем истината, да не ми си сърдат братята роми“, но затворите беха напълнени там от наши братя роми, които там минават за българи, граждани на България, почва да крадат, да ловат и айде в затвора и мислят това са българите. Не всички роми обаче крадат, да се разбереме. Аз искам тук да ме разберете правилно, миналия път ви казах,
бех в Кипър, бех в домове на хора, роми, синовете, дъщерите им учат в университета, обзаведени, работят хората, много работят, трудят се, двоетажни къщи направили си, живеят нормален живот. Трудят се, получават заплати и живеят. А синовете им ще завършат висше образование и дъщерите им. Така че има роми и роми, има българи и българи. И така, мисълта ми беше за Андре, че Панчо казва, името не е малко френско, ама не да знам, мое да е италианско. Нали, така го чух, така го запомних, доктор Андре. И се обадих след 10 години на Страваля. Какво прави доктор Андре? Жива ли е? Жива и здрава е, редовно идва на църква, редовно ходи на църква. Но когато стана известно това с тая лекар, с тая доктор Андре, и аз бех там на тая служба и свърши службата, заобиколиха ми там французите и казват, ама какъв човек си ти, бе? Тук идват, вика, американци и по двама-трима бодигарди, американски проповедници, гардове ги пазят. Закън някой да не ги ухапе. А те пика, моя да те пипне човек. И ми питат. Брат Петър, може ли да те пипнем? И ви пипайте ми. Те почнаха ме пипат ме по ръцете, по рамата. А вие викам, какво си въобразявате? Че тия ръце са изцелили докторката. В тия ръце няма нищо, бе. Те са грешни ръце. Кой е изцели? Божия дух. Ние се молиме, полагаме ръце това, което Бог е казал. Не си въобразявайте, че в ръцете ви има някаква сила и те ви пипат ръцете, нали, да видят, дали няма някаква сила в ръцете, миличките. Ама какъв човек си? Викам, обикновен прост човек, прост българин, защото българите сме много прости. Димчо се смее, че там някой, кой беше казал, ти бе, много сме прости българи. И сестра ми, понеже малко е патриотично настроен, няма да говориш така, ние сме велика нация, ние сме, българите сме голема работа. Велика нация ли сме, трябва да се измиряваме, защото сме много грешни. Господ да ни опази. И така, казвам и този пример, че е имало хора, които са ни хулели, искали са ни да ни ликвидират, тровили са ни, хранили са ни и са трови, нали? И други пък са ни уважавали и почитали, аз го повтарям в този случай, дано да им се прости това, което са направили, защото преди да замина за Лион, църквите в Лион са получили информация от България, че Петър Велев е лъже учител и лъже пророк. Да не го пускат там на Авона да говори. И в другата 50-та църква, където ходи Валя, ми дадаха думата, аз съм го казвал, тия, които не са чули, и аз започнах да говоря с думите и казах, мир вам, мир на Лион, мир на Франция, мир на България, мир на София, мир на Париж, мир на Йерусалим, мир на Израел. Така Господ ни е научил, където ходим и влезем в някой дом, да казваме мир на тоя дом. Но, брати и сестри, искам да ви кажа, че този мир, който Господ ни дава на нас, на вас, на Франция, на България, трябва да го пазим. Ние трябва да посадиме това клонче на мира, което в Библията пише, че гълъба е донесъл на Ной едно клонче. И това клонче е белег на мира, това клонче ние трябва да го посадим в домовете си,
да посадим в домовете си. Нали, с нощи ми идваха някои гости, казаха мир на този дом. Сутрита пак Димчо, като дойде мир на този дом. И тоя мир трябва да го пазим, да го посадим, да го поливаме, да се грижиме за мира в нашия дом. Да се грижиме за мира в църквата. Да се грижим и за мира в града, в който живееме, не да създаваме бъркоти. И да ходим и да крещиме по площадите и да създаваме настроения едни срещу други и да се разделя народа, да се раздели народа и едни срещу други да гърмат и да се мразят и да се ненавидят. И тогава брат Жак Пасира каза, спри брат Петре, сестро, кажи видението. Дойдоха от България и дойде информация от България, че брат Петър Велев е лъже пророк и лъже учител. И ние, брат Петре, не вярваме на всяка информация, а се молиме дали тази информация е вярна. И се помолихме и казахме, Господи, дали това, което ни информират от България, е истина или е лъжа? Моля те да ни отговориш. И тогава, вика, една сестра каза, че има видение. Ние много не разбрахме видението, но сега го разбрахме. Сестро, стани да кажеш видението. И една слабичка така женичка стана и казва, когато се молехме, Господи, какъв е това лъже пророк и лъже учител Петър Велев, молиме те да ни покажеш какъв е той. И тогава видях един мъж, че се качи на вона и започна да говори. И като започна да говори, долетя един гълъб. И той носеше в човката си едно маслинено клонче, което беше с листа, но това клонче беше и с коренчета. Беше с коренчета. И сега брат Жак казва, сега разбираш ли защо Господ ти внуши да говори, че клончето на мира трябва да се посади. То беше с коренчета. И затова ние вярваме сега, брат Петре, че теб те е изпратил Святия Дух, а тия пастири ли са, какви са там, които са говорили против тебе, точно те са фалшивите. Точно те са фалшивите. Говори, брат Петре, не се притеснявай. И така ми отвори вратата, покани ни от тех с пламен. Ходихме пастира в дома му, запознаме с сина му, с дъщеря му. Сина му беше се оженил за американка. Американката беше дошла, нали, и тя християнка. И така си запознахме с този дом. И когато Господ ръководи нещата, клеветите и хулите не минават. Нема да минат. Но те си продължават. Защо? Защото има Сатана. Кого използва за апостолите Варнава и Петър? Ами вярващите юдеи. Те ги използват да станат и да кажат, че тия двамата нищо верно не говорят, те лъжат. И кого е използвал Исус за мене, да кажат там във Франция? Кого е използвал? Атеисти ли? Безбожници ли? Би използвали пастирите? Те да се обадат и да кажат, Петър Велев е лъже пророк и лъже учител. Но Господ си знае работата. Той знае как да ни защити и да ни опази. И сега ще продължават да говорят против мене, защото аз ви казвам, почитайте Света Богородица, почитайте майката на Господ Исус Христос и не вярвайте на тия еретици, които казват, че тя не му е майка. И не вярвайте, това е лъжа. Запомнете това, което съм чул от устата на Господ Исус Христос. Никому няма да позволя да безчести името на майка ми. Никому. И следващия път ще ви прочита това откровение, което е дадено на този брат в Германия. Че тия, които говорят
и проповядват да не се почита майката на Господ Исус Христос, да не се нарича Света Богородица, да не и се покланят, да не и се покланят, горят в огън, горят в ада. Между другото, един човек, който явно му говори някакъв зъл дух, и той изповяда, дали пред мене, какво му говори този дух. Ще избия този народ, ще направя не знам какво, и между другото ще унищожа всички икони. Чувате ли? Чувате ли кой се заканва да унищожи всички икони? Святия дух ли? Образа на Дева Мария, образа на Исус Христос, кой иска да ги унищожи? Кой? Излия дух. Ще унищожа всички икони. И затова, ако сте ги послушали пастирите и сте унищожили и сте хвърли икони в ковата за буклук, покайте се. Покайте се, защото аз съм свидетел на такива хора. Казвам го, пред Бога говоря. Тръгнахме с брат Томи Караколев из селата около Ерипелин, полни хора, закъсали от дума на дума. Това правихте, правихте, това, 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 това. Не, не, не. А икони да сте хвърли. О, разбира се. Какво направихте с иконите? Ами дойдоха тук едни братя и казаха пастири, че иконите трябва да ги хвърлиме в тоалетната. И сега, абе, сестро, имаш ли снимка на баща ти и майката? Имам, ето ги. Ами, вземи ги и фърли в туалетната. А, не, е, защо не? Защо не? Това са образи, снимки на Исус, снимки на Света Богородица, снимки на апостолите. Там има мястото, в туалетната. И тия хора закъсали, обладани от бесове. Обладани от къща на къща. Унищожете иконите. Какво е това? Ерес. И се нарича иконоборческа ерес. Иконоборческа ерес. Разбира се, не трябва да се надяваме, че иконата... А, та икона, ма вие чували сте някой да каза иконо, помогли ви. Иконо и цари. Има ли някой така да се моли? Или застава пред иконата на Дева Мария и казва: Света Богородица, смили се над дъщеря ми, смили се над детето ми, смили се. Крайна сметка, какво се получи след като апостолите минаха, биха ги, изпърлиха ги от града. Много хора повярваха и учениците се увеличаваха и увеличаваха и увеличаваха. И сега ние чуваме, че има отстъпление по целия свят. Но въпреки това, на католическия Велик ден, Възкресение Христово, те празнуват преди нас, показаха по телевизията площада на Свети Петър, целият пълен с народ. И дали е вярно, нашия говорител каза, че католиците по лицето на земята са около 2 милиарда души. Разпространява се християнството въпреки всичко и ще продължава да се разпространява, за да може да се изпълни това, което е казал Господ Исус Христос. Това Евангелие преди всичко трябва да бъде проповядвано по целия свят. Навсякъде, на Южния пояс, Патагония, на Северния пояс, на екватора, по целия свят, това Евангелие ще достигне и ще се проповядва
И ние благодариме на Бога за тия човеци, които са донесли благословението в България с донасянето на Евангелието. Но трябва да знаем и това, което се говори по училищата, че нали, до идването на учениците на светите братя Кирил и Методи, България била езическа страна, България не имало християнство, това не е вярно. Това не е вярно. България е имало християнство още от първите векове, когато България е под властта на Византия. Около град София е имало десетина манастири. Десетина манастири. И сега при разкопките открият. При хотел Родина, мисля, е имало манастир. Манастир, християнски манастир. Така че християнството в България го е имало още от първите века, от втори, трети век. Костенец. Знаете ли защо е на кого е кръстен Костенец? На Константин Велики. Било е негова резиденция, Костенец. И Костинброд. Също и Костинброд е било негова резиденция. Имало е християнство. След това е имало отъпление, след това са дошли учениците на светите братя Кирил и Методи и защо атеистите ги детронираха и казаха, нема да бъдат свети. Защо? За да бъдат те свети. Ама не става. Ето, не става. Айде, може да кажете, свети, свети Маркс и Енгелс. Не се получава, нали? Ама свети, свети Кирил и Методи си остана. Защо? Ми защото са наистина свети. Защото са дали живота си за просвета на славянските народи, за просвета на българския народ. Но от друга страна, може ли да почитаме свети цар Бориса? Ми ще го почитаме, защото е приял изгонените от Моравия ученици на Кирил и Методи, приел ги е в България. Дали ми възможност да създават училища. Между другото, тогава училищата са били в църквите. Църквите са били училища. И трябва да знаете вие, че България има един университет, който се казва, как се казва? Как се казва университета? Свети Климент Охридски. Може ли да го наречем свети? Ви може. Подготвили 3000. 3000 учители и свещеници, които са се пръснали и цяла България да разнесат Евангелието. И са разнесли Евангелието. Българите не са никога не са били вярващи. Това не е вярно, това са лъжи атеистични. И ние сега да не го наричаме свети Климент Охридски, той не бил светия, а те са свети. Тия, дето хулят майката на Исус и хулят светиите. Те са свети, само че той брат ги е видял, че се пържат в ада. Пържат се в ада тия, които говорят против майката на Господ Исус Христос. Да се опомнят, да се свестят и да разберат, че ние сме истинските им приятели. Ние сме истинските им приятели, като им казваме. Покайте се за това, че сте говорили против майката на Исус Христос. Покайте се. И спрете да лъжете, че тя не е майка на Господ Исус. Спрете да лъжете. Аз ще повтарям всеки път, ще чета Лука 1 глава. И като стана Мариам, през ония дни, Мария, дето я наричат протестантите, Мариам, отиде набързо в планинската страна в град Юдин. И влезе в дома на Захария и поздрави Елисавета.
Когато Елисавета чу поздрава Марин, проигра младенеца в утробата и Елисавета се изпълни с Духа Светаго. Запомнете го, еретици. Елисавета се изпълни с Духа Светаго. И извика с висок глас и рече: Благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба. Откъде ми е това да дойде при мене майката на моя Господ? Това са думи на Святия Дух. Елисавета нищо не знае, а е изпълнена с думи на Святия Дух. И вие, които говорите, че не е майка, хулите Святия Дух. Хулите Святия Дух, Господ ще ви осъди. Ето с тези думи на Святия Дух. Откъде ми е това да дойде при мене? Майката на моя Господ. Майка ли е на Господ? Да. Майка ли е? Да. А, искам да чуя. Обаче като ходите там при Тадеос и той каза, не е майка, вие трябва да се обадите, иначе ставате съучастници. Автоматически, ако не му се възпротивите, ставате съучастници. И ако се поздравите с него, слава на Бога на вратата, вие ставате съучастници. Защото той проповяда, че Мария не е майка на Господ. Ще продължаваме да го проповядваме, да чуе целия свят, че хората, които проповядват, че Дева Мария не е дева и че не е майка на Господ, ще горят в ада. Ще горят в ада. Затова го проповядваме, за да не отидат в ада. Ние не искаме да отидат в ада. Но те ще отидат, ако продължат да проповядат тая ерес. Защото тая ерес на два вселенски събора е потвърдена. Картагенския събор. Който проповядва, че Мария, майката на Господ Исус Христос, не е родила Господ и не е света Богородица, да бъде трижди анатема. Който проповядва и на още един събор имаше, както и да е. А и също има една анатема, специално в православната църква на Ориловия, как се казваше там, те си имат някаква дума, православните, в който е записано. Който говори с ирония по адрес на майката на Господ Исус Христос и изговаря думата Ха, Богородица, да бъде трижди анатема. Който проповядва ереста на... Кой беше там? Как иде? Че тя не е Богородица, а е човекородица, да бъде трижди анатема. Тя е човекородица. И така, нека да ги помним и тия неща, независимо от съпротивата. Защото срещу нас ще говорят, ще хулят, ще ритат, но ние го правим и за техно добро. Да се свестят, да се опомнят, да не се сравняват с нея. Да не се сравняват, защото тя е там, горе на небето. А за тех не е сигурно. И за нас не е сигурно. Сигурно, ако опази вярата до край. Ако опази вярата до край. Но за тия, които аз съм чул и продължавам да го говоря с цел други да не отидат там. Други да не се намерят там. Защото аз чух нощта, когато почина председателя на Пенесиатния съюз Ангел Динов. Тази сутрин пред мен застана един офицер. Явно това е ангел в власт. Офицер, щом е, той има власт. И каза,
Ангел Динов не можа да влезне в небесното царство. Той пишеше дописки против вас. Аз се надигнах от леглото, станах и казах, ами той е писал дописки до вестниците. А той продължи. Дописките натежаха на везните. Осъден е. Не можа да влезне в небесното царство. Цял живот е проповядвал Евангелие. Цял живот се е молил на Бога. И не можа да влезне в небесното царство. И на сутринта научавам, че той е починал. Имаше, мисля, че беше неделя, защото имаше служба. Аз отидах на Батчо Киро и пастир Зарев от Авона. Как да ви кажа, тази нощ е починал брат Ангел Дино. Го чух от Авона. Не можа да влезе. Затова, пастири, не дейте се отклонява от пълното и чисто Евангелие. Не се завличайте по разни модерни учители и учения, че може и без това, че може и без това. Не може. Ама разбойника на кръста не беше, нямаше водно кръщение. Откъде знаеш, че нямаше водно? Кой ти каза, че нямаше водно кръщение? И това се пропада, аз съм го слушал от баптистите. Разбойника на кръста нямаше водно кръщение. Ба кой ти каза на тебе? Ами ако е имал водно кръщение? Ако е имал водно кръщение? Ама и Тодор Живков е имал водно кръщение, ама и Тодор Живков, ако се покае преди да умре, и може да има в небето изненади, защото 10 дена преди да умре Тодор Живков е отишъл в някакъв манастир и там се е изповядал. Вие знаете ли го това? Ами ако се е изповядал там и Бог му е простил греховете и ние се намериме в Ада, а Тодор Живков в небето. И това може да се случи. И ако се той го питаха, аз си спомням по телевизията го попитаха, вярвате ли, че има задгробен живот? Вярвам. Вярваш ли, че ще бъдеш в небето? Няма да бъда в небето. Аз съм голем грешник. Няма да бъда в небето. Ама после може, точно това, дето вика, няма да бъда, може да отиде в небето. Така че, не дейте да мислите, аз съм член на партията тук и ви правя агитация, че всички, и Георги Димитров може и той да отиде. Може. Нали знаете? Георги Митров е бил член на майка му, баща му, са били членове на Евангелската църква, Конгрешанската църква. И той като младеж е ходил там, в тая Конгрешанска църква. Но най-над е сядал при жените, защото тогава, на това време, и когато аз бех младеж, жените сядаха от едната страна на Батчо Киро, от другата мъжете. На зъбчето, от едната страна жените, от другата мъжете. При конгрешаните, от едната страна са жените, от тая страна беха жените, от другата мъжете. Той не инат е ходил и е сядал нарочно при жените. И накрая един пастир го е панал за ухото и го извел навънка и той се е озлобил и се е настроил против църквата. Но между другото, което си спомням за него, че той се е венчал. Той като атеист се е венчал в православната църква. И в неговото свидетелство, венчално свидетелство е записано. Георги Михайлов Димитров, вярваш от протестантска църква. А как беше жена му? Любица. Любица атеистка. И въпреки това са ги венчали. Понеже той е поискал да бъде венчан,
а Любица атеистка. Дали пише и пише в това. Така че не знаем кой ще бъде в небето и ще има много големи изненади. И този брат, който в Германия е видал, че маса пастири са в ада и пищат в ада, защото са учени хората да не се почита майката на Господ Исус Христос, да не се нарича Богородица, да не се нарича Света Дева Мария, да не се нарича Света Дева Мария. Защо бе? Защо бе, хора? Защо ви боли да наречете майката на Исус Света Дева Мария? Защо ви боли? Какво ви боли? Това не е истина. Истина и ще видите в съдния ден. Кажи. Значи, брат Петре, във връзка с това, което казвате за Света Богородица... По-близко, че речу. Така. Във връзка с това, което казвате за Света Богородица и за почитането на иконите, значи, когато аз търсих Бога, вие бях по-млад, бях по едно време се настроил много срещу православните и католиците, именно по тези въпроси. И то защото имаше една книга, сега не помня заглавието, но няма и значение как се казва книгата, и там беше пълна с нали, такива, че не трябва да се почита Света Богородица, хули срещу свещениците, че икона като имаше идолопоклонство. И тази книга обаче беше написана от тази сестра Ани Петрунова, която вие сте казвали... От кой? От Ани Петрунова. Нека да се покае. Ани Петрунова да се покае. Ани Петрунова е в Америка. Ама хули... За съжаление. За съжаление, Ана Петрунова е, знаеш, нали? Да. Ани и Сашо, мъжа й. Аз не знам дали са живи и здрави. Те ви писаха, изпращаха ви честит рожден ден. Нали, аз говорихме оне път, че рождените дни станаха модерни, като дойдоха комунистите на власт. Преди това рождени дни не се празнуваха. Аз не си спомням баща ми да е празнувал рожден ден. Празнуваха се имените дни, когато всеки знае, че на този ден е Петров ден. Светите брата Павел, Петър и Павел, и хората знаят и отиват на име ден на Петър Велев. А откъде ще знаят кога съм роден? Но след това започнаха да се празнуват рождените дни. Но в историята са се празнували рождените дни на царете, на императорите, нали? Така е било. И те ми пращаха за рождение ми, защото знаеха, нали, за Петров да ми пращаха от Америка, но след това спреха. Доста отдавна са спрели тия връзката между тях и не знам живи ли са, но тая книга е повлияла на него и той е свалил иконите. Не, аз икони, слава Богу. И затова, слава на Бога, че сега той го изповядва и аз вярвам, че Бог му прощава. И ако има друг, който е изпърлил икони, да стане и да си каже. Там една ръка се дига, ставай. Ела, сестро, напред. Едно свидетелство да кажа, свързано със Света Богородица, ти може да го знаеш. Да, кажи. Моите родители Явор и Радка са се оженили и са създали семейство благодарение на образа на Света Богородица. Те са били студенти, пълни атеисти, да. Са живели грешен живот. И майка ми е забременяла с сестра ми Красимира. И е щяла да направи аборт. И отишла в София и баща ми, както атеист, намира една колие сребърна Богородичка на земята и си я взима и въпреки, че не вярва, си казва, ами аз не вярвам, а това няма как да не е знак отгоре. И е чувал преди това, че нещо, нали, се говори и си е казва, ние трябва да имаме семейство. И отишла в София и е спрял да прави майка ми аборт и са се оженили. И сестра ми се родила и после след 18 години мама е забременяла с мен и пак той пред болницата е намерил една друга сребърна Богородичка. И в нашето семейство смятаме, че тя ни е покровителка на семейството. Амин.
Виждате ли, благодарение на Света Богородица, тя е жива. Иначе са щели да я унищожат. И сестра й. И това не е единствен случай. Това са много случаи на хора, които сънуват Света Богородица. Не пипайте детето. Сега аз няколко пъти съм я сънувал Света Богородица. Имах и видение за нея. Изключително красива. Не може да си представите каква красота е. Каква красота е. Нейното присъствие блести. Но когато я сънувах, беше в някакъв празник, в който в православната църква осъждаха католиците. Говореха против католиците. И тогава аз сънувам Света Богородица, че ми казва: иди им кажи на тия православни да не говорят против католиците, защото те не са по-добри от католиците. Защото католиците ме почитат много повече от тях, а освен мен, те почитат и Свети Йосиф, а православните не почитат Свети Йосиф. И аз им казах, да не е верно, почитаме Свети Йосиф. Викам, колко църкви има в България Свети Йосиф? Нека да има една църква в България Свети Йосиф. Нека да има, в София има Свети Йосиф, нали? Свети Йосиф. Така че всички съгрешавам. И ако сте католици, не дейте да съдите православните. Ако сте православни, не дейте да съдите католиците. Те така си вярват да почите. И още нещо. Сестра Здравка Петрова казва на мъжа си: ние не сме венчани, трябва да отидем да се венчаем. Той казал: абе аз тега си говорила глупости, бе. Ще се венчавате. Ние имаме внуци, сега сватби ще правим. Обаче отива на Витоша, той беше така, обича музиката, занимаваше се нещо с музика, сяда там да почине под някакво дърво и изведнъж каза: цялото небе се отваря. И небесен хор пее: Аве Мария! Аве Мария! А та песен е забранена в протестантските църкви. Да не се пее Аве Мария. Аве значи... какво значи точно Аве? Слава! Слава на Мария! Тая песен е забранена в протестантските църкви. А той чува, че небето се отваря и небето хор, небесен пее. Аве Мария! Прибира се вкъщи и вика: Здравке, търси кумове, ще се жени. С тия работи не се подигравай. Отговорил жа. Абе не се подигравам бе. И тогава тя кани сестра ми и Тошко. Внука е бил малък и те отидат Света Неделя и се венчават. Е това е свидетелство. Тя не е светията. Ти ли си светията? Тя не е светията, той е светията. А какво значи Аве Мария? Небето пее Аве Мария. И той не е бил толкова вярващ, нали, мъжа и. Обаче Господ му се открива и казва: отивай и се венчавай за Здравка. Отивай и се ожени за Здравка. Така че има много свидетелства. Не казвам нищо, нали, обаче не трябва да се говори против католиците. Те католици е такива тебе, не дейте да говорите против католиците си, те знаят какво да правят. Така се родили в това семейство, така са ги възпитали, така се покланят. Не е точно важно начина на поклонение. А важно е тук сърцето, дали я обичаш Дева Мария като майка на Господ Исус Христос. Моя баща, идват ми гости, някакви гости ми идват от провинцията. И той ги посреща ги, дава им там
черпи ги. Вика това, едва един твой приятел от Тетевен, едва един твой приятел. Но видя да те види, обаче теб те нема. Дали и така, и той почиташе и уважаваше моите приятели. Какво означава това? Ами, Исус уважава приятелите на майка му. Дева Мария уважава приятелите на сина й. Уважава и почита. И ние трябва да ги почитаме. Те не са свети. Те не е сигурно дали са свети. Ама сигурно е. Сигурно е, защото светиите са живота си и със смъртта си са прославили Бога. И тогава са били канонизирани. Дали ето опитахте се да канонизирате Ванга? Успяхте ли? Еми няма да стане. Защо? Защото не е светица. Не е светица. Тя е гледачка. Гледачка. Добре. Увлекохме ли си? Но нищо. Нека да се увличаме и да знаем кого да почитаме и как да почитаме, защото става причина някои хора да се събудат не там, където трябва. А сестра Розария. Значи по отношение на иконите... Ама ела при мене да ти чуя, ела. Аз знам, че ти е трудничко. У нас, защото властва лукавия, чисти, гледа да чисти иконите. По принцип. Но, когато много съм зле, Кристина, има моменти, когато има много силни кризи. Търмоз. И аз не съм добре със сърцето. Лягам си, не мога да спа, зле ми е сърцето. Една икона. Имам икони, така зад гърба ми са да сложени. Една икона на Света Богородица. Тук на сърцето. Може да не ми вярват хората, ама това е разбира се вяра, че тя помага. Иконата тук постепенно се успокоявам и това е. И заспивам. Благодаря ви. Ма вярвам ти, сестро. Аз ти вярвам. Всичко в Божия храм се освещава от оня, който го обитава. Кой обитава Божия храм? Ами Божия дух. Святия дух обитава храма и освещава всичко. И тия икони са стояли там в олтарите и са били осветени. И са осветени. Оня път ви казах за светената вода. Подиграват се хората с светена вода. Ха-ха, светена вода. Ами тая вода е осветена, разберете ми. И се подигравайте. И сега пархахме ли път, той не е американец, англичанин, Питър Хоробин, той казва, използвайте светена вода. Ония хора, които имат проблеми, демонични нападения, използвайте светена вода, пийте светена вода, росете със светена вода. Англичани, протестант. Протестант. Аз ви казах, като бех по-миналата година на Камарци, отидах там, закъснях. Службата е минала, беше ми много лошо, ама реших, ще отида. И като отидах там, службата беше свършила, имаше един съд с вода, една китка отгоре, вземах китката, наръсих се и оп, света, всичко изчезна. И аз усетих това освобождение. В миг на око Господ ме освободи от тая вода. А, тава попа е чел там нещо. И какво е чел попа? Чел е Евангелие. Чел е примера, когато ангел Господен слизаше в капалнята Витезда, раздвижваше водата и който първ влезеше, оздравяваше от каквато и да е болен. И се моли свещеника и казва, както в капалната Витезда, така и сега Душе Святи освети тая вода в името на Исус, та който пие, който се поръси да бъде изцерен. И какво престъпление има, какво ви е страх от светената вода? Ау, това е светена вода.
Какво ви е страх от светена вода? Сега ще прочетем бележките. Брати и сестри, да се помолим и за брат Деян, сестра Екатерина и сестра Диана, успешно и с лекота да научат немски език. Бог да им подари предстоящите им изпити през следващата седмица. Нека Бог да нареди за необходимо образование, да нареди за необходимото образование и подходяща работа на брат Деян в Германия. Бог да ги благослови. Амин. Добре, ще се молим. Малко е труден. Не е много труден, но може би там в немски език има нещо, което словореда е различен от българския. Но Господ им даде мъдрост и вярвам, че ще си вземат изпитите, да не се притесняват, че се молим и за тях. Молитва за Йоланта и брат Веско за изцеление на колената, очите, ушите, ума, сърцето, белите дробове на Йоланта. За освобождение от всякакви демони, демонични сили, за покаяние, спасени, новорождени и кръщени със Святия Дух. Да почнем от обратната страна. Брат Веско, ако се молим и тя се моли за новорождение, всичко това може да отпадне. Да се молим за новорождение, за прошка на греховете, а за кръщение Святия Дух, за какво е кръщение Святия Дух? Кръщението със Святия Дух е необходимо за служение. Запомнете го това. Кръщението със Святия Дух е необходимо за служение. Да отидеш и да служиш. Затова дарбите са необходими. И целителна дарба, дарба мъдрост, дарба знание, дарба говорене езици, дарба тълкуване на езици. Дарба тълкуване на езици. И за освобождението думат от дух на отмъщение, болест, немощ, за изцеление на Веско и освобождение от демонични сили, за изпълнение със Святия Дух. Благодаря ви, брата и сестри, за молитвата, подкрепа. Амин. За ново изпълнение със Святия Дух. Апостол Павел казва: непрестанно се изпълнайте със Святия Дух. Изпълвайте се с Духа Святаго. Не само един път. Не само като отидете на църква и почнете да се молите и влезете в общата молитва да се изпълнете със Святия Дух. Непрестанно се изпълвайте, непрестанно мислете, мислете върху Божието Слово и Той ще ви ръководи, и Той ще ви изпълва. Дори когато разговаряте тайно в сърцето си с някой и Той говори в същия миг, ти се моли и казвай: Господи, моля Те, какво да му отговоря? И Господ ще ти даде какво да му отговориш. Брата и сестри, да се помолим за сестра ми Елена от Гоце Делчев. Паднала е в банята, е счупена лява ръка. На три места предстои операция. Моля да се смили, Бог да се смили. Предстои операция, сестра Диана. Ще се молим и за сестра й. И аз падах два пъти в моята баня и тогава си купих едно килимче, което се залепи долу за банята, да не се парзалям. И добре тази сестра също да си купи такова килимче, за да не се парзаля в банята. Защото когато човек се баня, може да се парзоли и да падне. Но ще се молим и за нея. Господи Исусе, благослови пътя на брат Патриков. Брат Патриков сигурно ще се прибира днеска. Днеска ли?
Господи Исусе Христе, моля Те, изцери главата на нашата мила сестра Лиляна. Подари още години живот, сестра от църквата. Да се молиме, ако има наследствена обремененост от децата й. Защото, доколкото знам, нейният син работи лекар в окръжна болница. Сега, нищо не знам, не ме разбирайте криво, но ние с Димчо сме свидетели. Тука ли е Димчо? Тука е. Една медицинска сестра от окръжна болница и изповяда пред нас, че директора на болницата е наредил да удари една инжекция на един там пристигнал болен, за да бъде ликвидиран. Димчо, верно ли? Верно. И след като тя ударила тази инжекция на този болен, той веднага е заминал. И сега тази сестра плаче пред нас и казва, какво да правя? Еми, какво да правиш, ти си убийца. Ама той ми нареди, ама той ти е наредил, ама на мене може командира да ми каже, ето ти автомата и почни да стреляш, там отиде на пазара и почни да трепиш. В казармата ни учат, когато трябва да си закълнеш да служиш на родината. Когато ти заповеда командира да стреляш и да убиеш невинен човек, можеш да не изпълниш заповедта му. Не можеш да убиеш невинни хора. Сега нищо не мога да кажа. Сега не искам да ме разберете за Лиляна, нали? Но ако, примерно, той нейн син, директор в болницата е казал на тая сестра, пада върху нея проклятие. И затова тя трябва да каже. Добре си. Отричам се от греховете на баща ми, майка ми, баба ми до четвърто поколение. Но се отричам и от греховете на децата ми. Запомнете го това. Защото греховете на децата ви се връщат върху... Пише тук, че Бог, оня баща, който има разумен син, ще получи благословение от Господ. А оня баща, който не е възпитал синовете си, ще получи укор от Господ. И пример от Библията. Свещеник или какво стана? Бог прати Божи човек и му каза, аз бех ти обещал на тебе, че твоето потомство всички ще умират в дълбока старост. Но ти не възпита синовете си. И когато те блудстваха около жертвеника, ти не ги възпираше. Ти не ги възпираше. И затова сега няма тъй да бъде. Но твоето потомство или ще умира в средна възраст. Чувате ли, греховете на синовете на Или предизвикаха Божия гняв и целото потомство на Или вече умира в средна възраст. Бог отне благословението поради това, че тоя баща не узаптяваше децата си. Затова ви казвам на вас, бащи и майки, ще отговаряте в съдния ден. Няма да отговаряш само за своите грехове. Ще отговаряш и за греховете на дъщеря ти и за греховете на сина ти. Сега, с нощи идва един брат и ми разказа, ми сподели с мен, че е харесал едно момиче и помолил свещеника да поговори с родителите на момичето. И бащата на момичето е казал, кажи му да стои на страна от дъщеря ми, защото ще го разстрелям. Некой докосна ли дъщеря ми, ще го разстрелям. И тия кандидати за дъщеря му да си имат едно ново. Да си имат едно ново. Затова бащи ще отговаряте за синовете си. Упомнете си, майки
Ще отговаряте за дъщерите си. Ще отговаряте. Къде са? Сега кажи, сестра Розали. Аз нямам нищо против. Знам тая мила душичка. Тя не дочува. Преподавател беше. Преподавател в медицинска академия и е пенсионер в момента. Но не е женен за тази жена, с която живее. И тя наистина трябва да се покая и да се отрече от греховете на децата си и на внучката също живее. В момента без брак. Без брак. Да. Еми, така е. Защо е така? Ами защото дъщерите и той никой не ни пита. Ама не те пита, защото си лабав. Защото си лабав. Ако си истински баща, ще попита. Ще те попита. А, ще се жена аз сега. Не ме интересува попа да ми чете. Еми, като не ти чете попа, си под проклятие. Тя трябва да се покаи, да изповяда и да каже: прости ми, Господи, не съм ги възпитала. Не съм ги възпитала да се узаконяват и така нататък. А ние ще се молиме за тая сестра Лили. Тя не дочуваше миличката, Бог да я помилва, но за да има нещо, разберете. За да има нещо и не, ние се молиме, а хората пет пари не дават. Карат си как си знаят. Дали? И трябва да се молиме, докато Господ отговори сега на мен и някой, кой беше казал там, стоял ли? Петър Велев боголи кръка, защото е стъпил на костите на дядо си. А моят дядо е убит през Балканската война, когато е отил на фронта и оставил тук 6 деца. И най-малкият Войчо ми е бил на една година. Бил е бебе. И когато той е тръгнал, е казал, моята майка ми, лилите ми са го чули, че той е казал, само той няма да ме запомни. И тогава баба ми, какво искаш да кажеш? Ами, може би аз няма да се върна от фронта, защото сънувах някакъв такъв сън, че съм на фронта и гледам противника и оттам долетя една птица, някаква птица, удари ме тук в гърдите и така се събуди. И той така е загинал. Както е гледал с бинокъла в Чаталджа, вече имало е примирие, от един кораб са изстреляли снаряд и той е било тогава дюлета, нали? Едно дюле. Други хора от селото са ми разказвали, че това дюле е ударило дядо ми и го е убил. И там в Чаталджа е неговия гроб. Но аз в Чаталджа не съм ходил. Другия ми дядо Цветан, умря на 104 години, така са го изчислили братовчедите ми, долу Камарци, но не знам как да съм стъпил на неговите кости, защото той е погребан в Долу Камарци в гробище. Но да не би да разчитам на дълголетието ли на дядо ми или не разчитам на дълголетието на дядо ми. Аз разчитам, аз не съм вярвал, че ще живея до толкова 90 години. Когато ми започнах работа в една кооперация, ме попитаха, искаш ли да ти издадем трудова книжка. Викам, за какво ми е? Еми за пенсия. Едва ли ще стигна до пенсия. Едва ли ще стигна до пенсия. И когато трябваше да събирам документите, тая кооперация отдавна е изчезнала. Ако имах трудова книжка, това бяха няколко години. Както и да е. Но има някакво значение, за да ми каже, нали, да каже Господ на брата, стъпил е върху костите на дядо си. И затова го боли крака. Защо? Трябва да кажа нещо за дядо ми. Господи, отричам се от греховете на дядо ми Петър, на когото съм кръстен. Отричам се от греховете на дядо Цветан, бащата на баща ми.
Отричам се от другите ми дядовци и прадядовци до четвърто поколение. Отричам се от греховете на прадядо Николчо. Може би съм се гордел с дядо Николчо, защото той е бил свещеник в Долни Богров и на един празник един турчин е носил да изнасили едно момиче в манастирчето. Там имал някакъв параклис. И дядо Николчо е бил там. Видял е той турчин, че вратата на параклисчето е било отворена, на другия ден е било празник. И дядо Николчо е убил турчина, за да спаси това момиче. И оттам избягал от Долни Богров, заселил се в Долно Камарци. Това е фактически дядото на баба ми, по майчина линия. Но аз не одобрявам тая постъпка на дядо Николчо. Той е можел да извика там хора, да вържат този турчин, да освободят момичето, но така се е случило. Решил е да извърши едно благодеяние. Тогава е имал три деца и трите му деца са починали. И той е основал килийно училище в Долно Камарци, там където е манастира. Това е петото килийно училище в България, където са учили някои известни българи писатели. Там са се учили, ходили са на училище. Доколко знам и Левски е посещавал това килийно училище. И тогава му се ражда едно момиче и две момчета. И това момиче е моята пра-баба Куна. Тя е моя пра-баба майка на баба ми. И може би съм се гордел с това, че той е бил свещеник и аз съм от свещенически род или нещо такова. Нали, изповядвам го сега, че не одобрявам постъпката му, извършено убийство. Ама трябвало е да защити това момиче. Бог е заповядал. Не убивай. Не знам аз как щех да постъпа, ако съм бил на негово место. Сигурно щех и аз да извърша това убийство. Не знам. Не знам. Но Бог казва, не убивай. Край. Не може. И сега не мога да оправдая сега нито едните, нито другите тия, които воюват, защото Бог е казал, не убивай. А и вие, моля ви се, не дейте да заставате и да хващате, да взимате страна в тия войни, защото без да се усетите, ставате съучастници. Без да се усетим, нищо не става без знанието на моя Господ. Бог допуска всяка война, всяко престъпление. И така, ако съм стъпил така върху този живот на дядо Николчо, аз се отричам от тая негова постъпка. Нямам нищо против турския етнос. Обичам турците. Молил съм си за турци. Бог и цари една жена туркина в Кипър. Болна от рак. Аз се молих за нея, Бог я и цари. Явно, че Бог няма нищо против турците, нищо против българите, но греха си е грях. И ако този грях ме гони на дедо Николчо, Господ да се смили над мене, не знам, и да ми освободи крака, за да мога да си ходя. Но може да е и вече и от старостта, 90 години, какво да искам. Но може и да не е от старостта. Не, Тимчо не е сега. Не е от старостта. Може човек да е на 120 години. Халев беше на 115 и
Исус навин на 115 си отидаха и беха здрави и силни. Добре, сега ще се молим. Има още бележки. Весела е донесла тук едно. Имам дъщеря Олина с рак на гърдите и племенница Боряна с шизофрения. Подкрепете ме в молитва, Нина. Ще я подкрепиме, но искам да ви кажа нещо. За да бъде изцелена Полина, е добре да й се даде мирен договор. И по този мирен договор да се изповяда и да се отрече от наследствена обремененост и от греховете, които тя е вършила. За Боряна с шизофренията може да се молим и Бог да я води към покаяние на майка и Нина и да се разкрие причината. Защото не можем, искам да ви кажа нещо, че ако ние се молиме Боряна да бъде изцелена от шизофренията, а тя не вярва в Бога, състоянието й ще стане по-лошо. Защото така казва Господ Исус. Този дух на шизофрения ще излезне от нея, ще отиде в безводни пусти места и ще се върне обратно. И ще доведе още 7 по-зли от този дух на шизофрения и състоянието на този човек ще стане 7 пъти по-зле от преди. Затова тази нейна дъщеря Боряна, въпреки че е болна от шизофрения, трябва да повярва. Трябва да се кръсти. Кръстена ли? Вярващи са, кръстени са. Кръстени са. И са вярващи. И са вярващи. Добре, тогава ще се молим. Извинявайте за тази информация, но хората водат, детето му страда, бащата не вярва, сина не, майката не вярва, детето не вярва. И ако ние се молим и това дете бъде освободено, състоянието на този човек става по-лошо. Аз ви го казвам от опит. И много ядове сме брали с такова момиче, което беше освободено от шизофрения. Беше освободено от епилепсия. И след това състоянието става. Целият му дом се настрои срещу мене. Отидаха и настроиха баща ми срещу мен. Настроиха баща ми, че аз съм бил спал с дъщеря ми, че съм блуснал. И аз баща ми викам, ти не познаваш и сина ти. Ама ти вярваш ли, че аз ще посегна на едно болно дете от епилепсия? Ама баща ми може да говори какво си иска. И Господ ги изтреби целият дом. Целият дом ги изтреби, защото не знаят какво говорят. Защото дявола, който е в това момиче, ще настрои срещу нас, ще събере бесовете и ще ги настрои срещу нас. И затова трябва да се внимава с тия болни. Нали? Тук е друг въпрос за Криси. Криси вярва, че Исус е Син Божий. Криси обича Исус. Криси обича Света Богородица. Майка и вярва, обича Света Богородица. Ще се молиме днеска и нощеска за Криси. Но ако родителите не вярват, няма да стане. Разберете ми. Разберете, аз ми разбирам. Ама мен ме обвиняват. Ти нямаш сърце, ти не си роден за лекар, ти трябва да обичаш хората, ти трябва да им помагаш. Като дойде някой болен от епилепсия, ти трябва да се молиш. Аз се моля. Ама ако той не вярва и баща му и майка му не вярват, няма да стане. Ще стане по-лошо и затова Бог не го допуска. Добре, ще се молим. Извинявайте, аз пак ще се да вярвам, че Бог ще ми прости, че се да и се моля. И така да застанем на молитва. Слава да бъде името ти, Господи, благодарим ти, че си ни събрал на това място и вярваме, че ти, Души Святи, си тук между нас. Благодарим ти за Божието Слово, благодарим ти за тези свидетелства на двете сестри, които станаха и свидетелстваха, за да се опомним, да се свестиме и да започнем да почитаме светиите, да почитаме Света Богородица, защото е родила
Сина Божия родила е Господ Исус Христос. И аз вярвам, че е в небето при Него. И всички уния, които я почитат, ще бъдат при нея. А които я отвърлят и унижават, няма да видят лицето на Бога. Господи, на тия, които не почитат Твоята майчица, помогни им да се спестят и да се опомнят и да се покаят, за да не погубят душите си и да не съжаляват цяла вечност, че са изговорили хула против Божията майка. Слава да бъде на името Ти. Молим и Те, Отче святи и праведни, погледни милостиво на това наше събрание. Молим и Ти, души святи, мини сега от глава на глава, от сърце на сърце, посети ни и изпълни ни със силата си, души святи. Изпълни ни с присъствието си, слава да бъде на името Ти. И чуй нашите немотни молитви, които принасяме в името на Господ Иисус Христос. Смили се над Йоланта и помилвай я, Господи. Помогни, освободи дома й от всякакво демонично присъствие. Изцени колената й. Изцери ушите, изцери очите, изцери ума, изцери сърцето, изцери белите дробове. Освободи я, Господи, от всяко демонично насилие, да се разпръснат всички болестни, зли и нечисти духове от Йоланта. Моля Те, подари мир, спокойствие и време за пълно покаяние, за да бъде спасена душата й. Господи, освободи я от всяко враже присъствие и изпълни я, души святи, с Твоето присъствие и Твоето помазание. Освети нейния дом и очисти този дом от всяко демонично влияние и присъствие, от всяка болест и от всяка немощ. Молим и Ти, цари и сина и Веско, и освободи го, Господи, от всичко това, което го измъчва и притеснява. Ето той е бил изпълван със Святия Дух, но явно нещо се е случило с живота му, отклонил се и сега не чувства Божието присъствие и помазание. И затова Те молим и да му простиш, ако се е отклонил в някаква ерес, да го изобличиш, да му откриеш къде се спава и къде се е отклонил и къде се е осквернил, за да се очисти, да се освети и Ти отново да го изпълниш, души святи, със силата си. Моля Те, благослови и освети този дом. Слава да бъде на името Ти. Молим и Те, Господи, за Полина, която има рак на гърдите. Ето, аз съм свидетел на изцерени хора от рак на гърдите. Лили, Андре и няколко братя и сестри. И тия сестри, които 19-20 година, десетина сестри беха изцерени от рак, след като изповядаха греховете си, сексуалните си грехове, беха изцерени и освободени. Молим и Ти също и за Боряна. Тези хора са вярващи, така свидетелства за тях. Ние Те молим и сега за Боряна, да й дадеш пълно и съвършено покаяние. Моля Те да я освободиш от дух на перфекционизъм, да я освободиш от дух на шизофрения, да я освободиш от дух на лудост,
И тия бесове да напуснат тялото й. Да напуснат тялото й. И тя да бъде развързана и освободена. Освободи ума й. Бронирай ума й. Защото този демон на шизофрения атакува ума на болните. Атакува чувствата. Атакува болята. И затова те молиме, бронирай, Господи, волята, ума и чувствата на Боряна, за да не може лукавия да се промъква и да я разиграва. Спаси този дом, Господи, и дай пълно и съвършено покаяние по мирния договор на Мина и целият този дом да бъде изцерен и освободен за Божия слава. Помилвай го, Господи, и благослови този дом. Молим ти за брат Деян, за Екатерина и за Диана. Предстоят им изпити, те учат немски език. Моля те да мине този изпит нормално, да вземат този изпит. Отвори ума им, дай им силна памет, да запаметяват думите на немски език, да научат този език, защото ето Екатерина вече работи там като медицинска сестра. Молим и ти за Деян да се намери подходяща за него работа в Германия и този дом да бъде утвърден и опазен от всякакво зло. Господи, благослови брат Деян и употребявай го и занапред с тия откровения, които му даваш за църквата, за да може да бъдем будни и трезвени. Благослови ги със здраве и помагай им, Господи. Молим те за сестра Лиляна, Господи, подари спасително покаяние, да се помоли за своите деца, да се помоли за своите внуци, които живеят така и грешат, и трупат грехове, и тия грехове падат върху нея и върху близките. И затова те моля за всички синове и дъщери, които не желаят да се свързват с църковен брак, да се опомнят, да се свестят, да се събудят и да не живеят като нечестивците. Помилвай сестра Лиляна и цари, почитай и цари и слухай. Молим и ти за брат Патриков, Господи, пази го по пътищата, пътя е труден, там трябва да минат през по море. Послуша, където и да пътува, бъди с него, помогни му да се прибере жив и здрав. Молим и ти за сестрата на сестра Диана от Гоце Делчев. Паднала е в банята, Господи, с чупена лява ръка на три места. Предстои операция на ръката. Молим и ти, Господи, операцията да бъде сполучлива. И ти да направиш ръката да зарасне нормално, защото лекарите си трудят, но зарастването е от тебе. Молим и ти, Господи, за Владко, който е болен от рак и е налегло. Дай му, Господи, дух на покаяние. Покажи милост към него и му припомняй всичките му грехове, откакто се помни до днес, да ги изповяда пред теб. А ти го помилвай и го изцери. Молиме те за сестра Зорница, духовно е отпаднала. Господи, явно отклонила се от пътя на истината и затова ние те молим и за сестра Зорница да чуеш молитвите на майка и на баща и на църквата.
и зорница да се събуди, за да не погине душата й. Освободи я от злите духове, които я атакуват. Моля те, Господи, помогни. Освободи я от дух на шизофрения. Освободи я от дух на лудост. Освободи от сексуални бесове. Молиме те, спаси душата и цели тялото й. Молиме те за сестра Йоана. Господи, помогни, подкрепи я да се решат проблемите, които тя има, може би в работата, а където и да са, тия проблеми да бъдат разрешени с Твоята помощ, Господи. Молиме ти също така за целия този списък, който са около 300 и няколко души. Ще помолим и само, ще прочета тежко болните и останалите. Ти ги знаеш, ние ги четеме обикновено, когато има Господна вечера. Но сега те молим и Господи за Недялко, който е в много тежко състояние в Италия, и цари Белия му дроб, и цари дъщеря му Дебора. Молим и те за Антония, парализирана, Виолета, и цари единия крак, и защити този дом от магьосници и от антихристи. Молим и те за Кристина, която е между нас, Криси, и цари я и освободи от атаките на лукавите сили, а на сестра Розалия дай сили и защита срещу тия бесове. Разкри крепостите на Сатана в този дом, за да бъдат разрушени крепостите им и бесовете да напуснат този дом. В името на Исус, дух на шизофрения, дух на лудост, напускай Кристина, махай се от живота й, махай се от ума й, не допускай, напусти сърцето й, не докосвай чувствата й, махай се от волята й, напусни Криси, в името на Исус, махай се от живота на Кристина, напусни дома й, освободи сестра Розалия, махай се, враже лукави, ти си убит, ти си лъжец, искаш да убиеш, да погубиш. Исус идва, за да донесе живот. Дойди, Исусе, в дома на сестра Розалия. Влез в този дом с мир и здраве и царение на Криси. Изцели, Кристиане, както са дошли бесовете, така и да си заминат. В името на Исус, Господи, смили се на този дом. Моля те, помилвай, Кристина, Отче Свати, и погледни от небето и заповядай на ангелите да пазят Криси и майка Розалия. Молим и ти за брат Мариан от Велико Търново, Господи, да се скрие вече, да се затвори тази малка рана и той да се изправи и да проходи. Благослови Владимир и брат му Кирил, освободи Владо, освободи Кирил. Молим и ти за Петя, Господи, на сестрата Милюшка, дъщеря й. Помогни, Господи, откри се, Исусе. Ето ти казваш, ако Отец ми не привлече некои към себе си. И затова те молим, Отче Свати и Праведни, помогни ни и привлечи Петя към себе си. Привлечи Петя към себе си и придай вяра. Придай вяра и тогава е лесно нейното изцерение. Придай вяра, Господи, да повярва в Теб, за да бъде спасена душата и да живее вечен живот и да бъде изцерена от това заболяване. Смили се над Петя, смили се над Теминушка, смили се над брат Георги и децата му. Молим и ти за Иванка и Ради в Гърция. Молим и ти за брат Павел и цари гръбначния стол. Молим и ти за Кристина и Емилия, болни от шизофрения.
Молиме ти за майка и баща им, баща им помилвай ги. Молиме ти за защита на страта Менушка. Молиме ти, Господи, обърни Христо към себе си, върни го в църквата и опази го от света. Молиме ти за Тервел, Господи, не погуби душата си. Молиме ти за сестра Ели, изпълни я със силата си и разреши проблемите и промисли за работа и да си намери другар. Молиме ти за Виолета, освободи ли от хазарта и дрогата. Господи, развържи Виолета и спаси душата й. Молиме ти за Красимира, освободи я от алкохола и цигарите. Господи, помилвай я. Било за Снежанка и за Йонита и за Петко, не знаеме какво става с тях. Ако са живи и цери ги, помилвай ги. Мило са Любомила, освободи я напълно от този дух на ношение и самовношение. Мило за Петрана от Стара Загора с изкривен гръбнак. Мило за Неделин, развържи го от дух на шизофрения. Мило за Калинка и цери кръвта й. Мило за Анелия, освободи от дух на страх. Мило за Гергин, освободи го от дископатията. Мило за Герган и цери краката му. Развържи Атанас и освободи го от дух на шизофрения. Мило за Даниел Чупен, шести, изпукан, седми, прешлен, Господи, мощен си, да го изцериш, както този, за който прочетахме, който не беше ходил от майчина утроба. И ти го вдигнай го и цари, така вдигни и цари, Даниел. Мило за Димитър и Костадин, обладани и слаб за спасени. Мило за Христо от Бургас. Освободи го, Господи, от дух на самоубийство и цари бъбрика му. Мило за сестра Желязка от Троян и цари краката й. Мило за Мартин от мултипривна склероза и цари него и майка му. Мило за Елена и тримата и синове. Мило за Калинка, високо кръвно, висок пол, задух, немощ, усложнение на лявото ухо. Има и главоболие. Мило за Васил и има освободи от алкохола. Милост за Фихия, за Симеон. Господи, смили си и за Мартин, но той е приел друга религия. Станал е будист и ние не можем да му помогнем, докато не се откаже от тая лъжлива религия. Милост за Борислав от Ботонец, освободи го от депресията. Милост за свещеник Мариан от Добрич. Милост за Бойка Колева, изцери я и помилвай я. Милост за Митко от Чинтулово. Милост за Ирина, изцери от деменцията. Милост за Роман от Димитровград. Милост за брат Стефан от Германия, изцери костите му, Господи. Милост за Елизабет, освободи я от безсънието и депресията. Милост за Йосиф и Хилда и Зелма в Израел. Милост за брат Иван от Чурек и цари го, спаси дъщеря му и сина му. Милост за Елена от Сливен и цели род. Милост за Елена, Милена от Казалък. Милост за сестра Верка, за Парволета. Милост за Димитър и за Симеон. Милост за сестра Хинка, за Димитър Божидар и съпругата му, която е бременна, да роди благополучно де това детенце. Милост за Никола, милост за Кичко от Хасково, милост за Русица и за Йонка и Ангел, милост за Митко Царци, за Митко Шишков,
милост за Сергей от Пазарджик, милост за Таня от Пазарджик, милост за сестра Здравка с слух, зрение, кръста, за Яни и Жори, милост за Цецка за благословение и защита, за снаха й и за новата й снаха, помилвай ги с Антоанет, Господи. Молим и Ти за Димчо, за повече търпение и церене и защита, за Гергана, за благословение и защита от децата, за Неделин и съпруга, за дъщеря и за зетови внуци. Господи, моля Те, молим и Ти за сестра Мария от Русе, Господи, лекарите предлагат операция на черния дроб, присаждане на черен дроб и операция на дебелото черво. Тя отказала операцията, но ние знаем, че имаме един лекар над лекарите, Господ на господарите, Господ наш Иисус Христос, който може да извърши безкръвна операция на сестра Мария. И затова Те молиме, Господи Иисусе Христе, оперирай сестра Мария в Русе, оперирай черния дроб, изцери, унищожи метастазите, унищожи образованието в дебелото черво. И сега, като се съединяваме с Божия Дух в името на нашия Небесен Отец и в името на нашия Господ Иисус Христос, заповядваме Ви, болестни духове, княже на болестите, душе на рака, напусни тялото на сестра Мария в Русе. Напусни черния дроб. Умри, душе на рака, и напусни тялото на сестра Мария. И Твоето образование в черния дроб и в дебелото черво да изсъхнат, изкорен, да изчезнат в името на Исус и тя да свидетелства за Божия слава. Господи, отново Те молиме за сестра Желязка. Помилвай я и цели крака и Господи. Моля Те за всичките тия наши брати и сестри, 300 и колко души се, помилвай ги, благослови ги и цели ги там, където са, по домовете им, в чужбина, помагай им, пази ги от всяко зло. И сега всички заедно искаме да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме. Отче святи и праведни, и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщи, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, един от същия с Отца.
и пак ще дойде с слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има края. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим на врата, Сута и Сина, и който е говорил пред пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Амин. Така, ако има някакво откровение, може да го изповяда. Е, ако няма... А, за дрехите, извинявай. Наведете главите. Господи, издигам тези дрехи да бъдат осветени чрез действието и силата на Святия Божий Дух. Ти проникваш навсякъде души святи, и затова те моля, освети тези дрехи. Освети людите, които ще приемат тези дрехи. И когато бъдат положени върху телата им, заповядваме ви всички болестни, зли и нечисти духове. Напуснете телата им. Напуснете душите им. Напуснете духовете им. Напуснете сърцата им. Напуснете волята им. Напуснете чувствата им. Отивайте там, където Бог е оправил място за вас. Амин. Ако има нещо, заповядайте. Брат Христо, ако имаш нещо да кажеш. Полина, тази, която е рак на градата, пак виждам една ръчна количка, товарена с тегур. За кое е това? Полина. Полина. За рак. Рак на градата. Това... Така, а какво виждаш? Поличка с въглища черни. Поличка ръчна с въглища черни. Често ми се дава такова видение. Полина я грози опасно. Искрено покаяние. Изповядване. Ако трябва пред свещеник. Ако трябва пред пастир, според вярата. Да изповяда окултни грехове. Да изповяда сексуални грехове. Грози е опасно. Тая количка не говори добре нищо. Боряна, чуя това. Мирен договор по интернет. Това мирен договор, дълги целия, го имам в интернет. Ако някой не има код и да издаде, от интернет да го извади. Пиши мирен договор. Може да си намерите в интернет, го има мирния договор. Брат, ти го е публикувал. С чупената ръка на три места. Забравих името. Чупена ръка на три места в байната. Жената, на която е чупена ръката на три места. Една жаба, брат Петре, с корона глава. Лъжливо учение. Тази жена е приела фалшиво учение. Жабата е символ на лъже пророчески дух. Три жаби, знаете, от откровението. Освен това, тази жаба има и корона на главата. Тя е някаква по-важна. Тази жена може да има иконата на Ванга, може да има книгата на Ванга, или да вярва в Петър Дънов, или нещо друго, лъжливо учение. И има лъжливо учение. Освен това, че е паднала, ние съжаляваме, нали, дай Боже, лекарите да оправят ръката, но трябва да помисли за спасение на душата си, защото това е по-важно от, и от ръката, и от главата, и от всичко. Да се откаже от това фалшиво учение. Лъже пророчески дух. Повярвала е на някакво лъжливо учение. Добре, на там, казвай. Едно име е Владко, но мисля, че не е нашия Владко. Лако. Нещо, май, дух на самоубийство ли беше? От Бургас. Да. Виждам въже просторно, метани, изпрани кърпи. Слава на Бога. Значи той си е изправил дрехите,
покаял се е по мирния договор и дай Боже да се свести и да се опомни и да не мисли за самоубийство. Зорница. На Иван, да. Не знам какво е. Стара лек автомобил от тях преди 9 септември, ти знаеш ли такива да. Черни с фарко от горе. Така, това виждам, един такъв стар лек автомобил. Зорница да се покае и да не предизвиква разправи и скандали и да не рови за стари неща, да не обвинява баща си или майка си за стари неща. Защото този стар автомобил с стари разправи и стари неща, хората обикновено като не им върви работата, почва да обвиняват баща си и майка си, че те са виновни. Обаче нищо не става без Божията воля и когато едно дете е послушно на баща си и послушно на майка си, то ще бъде благословено. А когато е непослушно на майка си и непослушно на баща си, няма да бъде благословено. Няма да бъде благословена. И особено да не би тя да е изговорила хули и подигравки против баща си и майка си. И тогава ще я нападне тоя дух. Защото е писано, който хули баща или майка му, майка, ще му бъде изпратен зъл дух за поправление. Зъл дух за наказание. Затова внимайте, какво говорите против бащите си и майките? Може каква ще да е майка ти, майка ти. Какъв ще да е баща ти, баща ти. Баща ти. Какво уважение имаха на времето бе баща ми, чичовците, като кажат за дедо ми, тато, тато, тато. Баща ми като кажат за дедо ми, тато. Чичо ми, тато, така, тато, така. Тато. Уважение на родителите. И естествено тия хора беха благословени. Баща ми, чичо ми, чичовците ми беха благословени, здрави, силни, здрави. Баща ми, когато си отиваше, благодаря на Господ, че ми даде един живот без болести. Аз живях без болести. Това каза баща ми. Не помня да съм бил болен. Ами, тато, мама, тато, с уважение, уважение към родителите. Разберете ме, моля, ама толкова е просто и лесно за изпълнение и води такива благословения, когато почиташ баща си и майка. И ти носи благословение. Той баща ми е виновен, той е така, той е майка ми е виновна, тя не ми даде да се ожена за един кой си. А ти си мислиш, че като си бе си оженила за еди кой си, щеше да цъфнеш там при он. Нали? Защото майка ти е видяла какъв разбойник е той, дето ти си въобразява, че е голем герой. Нали? Защото момиче за това харесат. Бабаитите, едно момиче от баптистката църква, вика, моя приятел много ми обича. Викам, по какво познаваш? Ако някой ме погледне, той отива и почва да се бие с него. Ей, що я гледаш? Викам, запомни какво ти казвам. Той човек не те обича. Той обича себе си. Той човек не те обича и ще зареже. Не е верно. Как може да мислиш ти така за моя приятел? Нейният приятел замина за Германия и я зареза. И се ожени в Германия. Ето той, дето търчи да се бие заради. Ти защо я гледаш? Нали? Това харесват момичета. Бабайтите, героите. Давай натам. И за още едно. Замаряно Търново. Една такава маса, даже по-дълга и слага се покривка, празнична маса се готви. Масата виждам, покривката и се замаря Търново. Празнична маса, да, се приготвя. Приготвя се празнична трапеза, Мариан ще покани гости, ще стане. Тук само Димчо го познава преди 20 години. Лекарите са му казали, от тая болест никой не е станал.
Нема да станеш. Рана в бедрото тук. Лекарът си бърка ръката в раната вътре да я чисти. Такава рана. Тая рана няма да се затвори. 20 години труп не може да върне. Не може да се обърне наляво, не може да се обърне надясно. Карали са го в Одеса. Съветския съюз, тогава беше Съветския съюз, преди 20 години. Или Русия. И да му присаждат смолови клетки. Никакъв резултат. И когато отидахме ние с брат Димчо при него и се помолихме, по мирния договор си изповяда, той за първ път от 18 или 20 години се завъртя. Както лежи така, се завъртя. О, тогава жена му казва, о, ти си можел да се обръщаш, а ме караш аз да се мъча да те обръщам. Абе, не съм могъл, бе, жена, сега започвам, бе. Сега се обърнай. И започва да се обръща, започва раната да се здравява и сега е колкото един нокът, тая рана, за която лекарите се казва, тая рана никога не има да се затвори. И още малко има да се затвори. И вече има сили да стане от леглото, да седне на количката, но е на количка. Но щеше да стане, ако беше преди 2 години и дал тая книга на Петър Дънов. Дай тая книга да станеш... Не, книга. И я взема от Динчо книгата. Тя е на един мой приятел. Може би много хора си мислят, че ние искаме да си налагаме волята. Абе, разберете ме, имате ли книгата на Петър Дънов в къщата, няма да имате мир. Но няма да имате мир. Ма да се молят хиляди хора за вас. Имате ли книгата на Ванга там и да четете книгата, няма да получите и царение. Ето, мой братовчет, Дим, ще ви каже. Пещер, отидахме, той си съгласи, даде иконата, даде книгата, стана, не можеше да стане, зачерви се, оздраве, тръгна и след няколко месеца уния дановисти са отишли при него, веднага да ти върнат книгата на Петър Дънов, веднага да ти върнат книгата на Ванга и сестра му идва, вика, Иван така каза, викам, той каза, а ето ти книгата на, само че му изпратих на един свещеник от Сливен, беше написал книга за Петър Дънов и книга за Ванга, какво представлява. И тя му ги занеса, не тия книги, тия не ме интересуват, аз съм православен свещеник, ами ти си православен християнин, ама ето православен свещеник го е писал. Отхвърли тия книги, върна се болестта и умря. Това е истината. Това е истината. И затова ви казвам, очистете домовете си, бе, народе, бе. Абе, очистете домовете си. Моля ви се, очистете домовете си. Повтарам това, да ми се набие в глите. Брат Стефан, запомнете го. Колко години се разправяме с него. Моли си за Герасим. Нема да стане, нема да стане. И свърли тоя богохулник. И свърли тоя богохулник. Шифъра на Леонардо, шестото клеймо. И свърли го от дома си, бе, брат Стефане. Не, ние трябва да знаем какво пишат враговете, за да може да се борим и също. Абе, и свърли го детето, да ти се оправи, бе. Лежи Пирогов. В кома, сина му, 39 дни, обажда ми се, аз съм на село. Моля ти се, моли се за Герасим. Аз години наред се моля за Герасим, няма резултат. И свърли ги тия книги, бе.
Накарах му се през нощта. Отивам да ги свърла. Запали книгите, изгори ги, влиза си вкъщи и телефона звъни. Обаждаме се от Пирогов. Синът ти стана, ела да си го вземеш. Разбрах ли какво става? Едни книги. Едни книги, нека той вие дойде там в Първа Евангелска, нали, и чухте, и свидетел. Обаче тия книги пречат. Не може, ти поддържаш един богохулник. Един богохулник, който е писал Марсоти, Исус Христос се оженил за Мария Магдалена и не знам какви глупости. Тия глупости, които ги говорите, са върху главите ви. Ако ги говорите, ако ги имате в къщата, и свърлете, очистете домовете си. Добре, друг някой има ли някакво откровение или видение? Няма. Тогава да се изправиме и да завършим. Господи, благодарим ти за тази вечер. Благодарим ти и вярваме, че ти беше тук между нас. Ти чу нашите молитви и ние чакаме да бъдат изпълнени със сила. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата ви. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. В град София. Амин. В Йерусалим. Амин. Цял Израел. Амин. Цяла България. Амин. И по целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи.